Здравейте всички, които гледате това видео. Аз съм Туалетна! Антон БГ Про, Хикс БГ са до мен. Добре. Така, днес ще играем на Ice Horror Game, така нататък. Но За първи път на Ice! ще умра. Малко тъпо, че всички сега ще ме хейтвате. Леле, толкова не е страшно, тя е тъпа. Аз го снимам само за тия, които искат да гледат, а не за тия, които хейтват, така че да почваме. Хейтерите! Хейтват си! И другите казват! Хейтват! Който твърди. Добре. Първият клип ще бъде на Казуал. После нататък. На изи ли? Чакай. О, маже. Боже. Направи го на нормал. Така сега само ще се килна. Така. Ще открием първо. И после с окото ще видим къде и ще чакаме на стълбище. Да, тя не може да ходи по стълбищата. Не, тя ходи по стълбищата. Чакай се. Има в една стая, където има светлина, не може да ходи там. А, да, една. Не виждам. Турбичка. Не виждам никаква светлина. Турбичка. Тук не е толкеят. Вали. То светло. Тон. Няма... Ето, вижте, е буст. Хоп, хоп. И тя е в мазето. Мазето ми дава покрай бесивото. Божичко, покръсти ни. Я искам да видя пак буста. Мали. Май се спинах прекалено. Ще чакам да ни килни. Трябва да пише рън отгоре. Да, червено рън. Аз преди само някакво такова имаше някаква снимка. В първоначалната ти стая, тук що нали видяхте едно чекмедже, като се скриеш до него, тя не те вижда и може да стои да зяпа в телевизора, който като се клати с просветка. Сега се едно зяпа телевизия. А тя чувствам се супер тъпо. Туп. Няма я. Рън! Мали! Видя ли? Изяда ма. Леди. Тя те плаши. Казулал. Какво те прави? Тетка прави. И какво? Нямам Фреди. Ми е тъпа вече. Не може да... Ама тя те убива ли? Не, тя те изяжди. О, взех ми Кея. Са е на изи, нали? Да бе, на Казуал. На най-трудно. На най-лесно. И бу. Айче. Да я видим къде е. Тук не мога види. Имаш Защото едно е око. дърта пияница. Тя излиза от там, където има светлина. Той е врата. Мина през... Да бе, тя минава, нека си през ъглите. Много шантаво. Сега минаваме тук. Що искаш да те изплаши? Не Ти можеш ли? по-добре. Защо трябва да събереш турбички? За да излезеш. Не можеш ли просто да избягаш? Абе, той преди за какво ти е пауър, ама... Чакайте сега. Е тука. Не, нали ти си в пицария, не можеш да избягаш от там. То вратата е при Фреди. Да. И тук вратата е точно срещу твоята врата. Но тя... Преди знаеш как ни уби почти някакси... Има един много готин бък. Клати са. Само така ние тъкмо излязохме и тя ни уби. Чакайте. Имаш ли възможност, когато минава наистина през вратата, да и бутнеш вратата така? Много е тъпо. Знаеш какво е, бате? Някаква се прецака така. Чака така и само изведнъж тия към вратата, тя чакаше в нашата първата стая. Само чака и само отваря вратата и у нас се вижда челото на се. Много тъпо. Мари, тук трябва да мине. Мисля, че Big Boss 108 идва. Ето тук трябва да се види. Къде е Big Boss 108? Видя го. Идва. Картата. Да, скочи его. Къде е той? Его там бе. Big Boss 108. Big Boss! Big Boss! Кой иска от вас двамата да играе? Спечелихте безплатна игра. Не искам. Аз ще стоя до метлата. Не. Стоим до метлата. Ти ще играеш. Ти си ютубър. Да, бата, и ти си ютубър, ама... Не, ти си... Не трябва да играе този, който е ютубър. Аз имам 5. Тук. Аз имам 5 клипа. Ха-ха, изяж се. Аз имам 46. Аз съм също някъде толкова. Да, но само че Big Boss 108 има най-много. Има 100 и нещо. Оди! Чакайте сега, гледайте. Гледайте, тук трябва през вратата. Чуете ли как пие таз гад? Гад! Чакайте сега, трябва да мине от тук, да и видите. Ето я! Гледай, зяпай. Майка ми, дева. Ще ни убие ли? Не, тук сме скрити. Там не знае колко е тъпо.
Лели пейката повъркана. Той има една касетка, която като пуснеш на втората се чува. Ту-ту-ту-ту, някаква денса. Бати, ти не мой говориш, ма! Ти си само черва. Не можеш да... Ти като пъшкаш като за световно. От теб тука. Ай, гледай се. И ще се види. Какво ще се види? Косата и главата, то само това. И някакви черва. И И ще те косата. убие ли? Тука мога да я видя без тя да ме видя. Абе, тъпо е затова не значи, тук е стая. Абе, Ама не, като нали? абе, нещо средно. Защото преди... Аз как отваря вратите се чудо с Тя червани? не отваря, тя минава през ъглите. Ето тук горния десен ъгъл или О, да, ляв. но тя е дух. Не, банане! Тя е Джордж Вашингтон с задник. Зади. Сега. Искаш да умреш ли? Не бе, тя се тръгна, бе. О, майко, това е най-голямата стая, която съществува някаква. Блестящи турбички! Мъни! Мъни! Ние сме събирали 13 от 12. Сериозно? Да, бе. И минава. Пак сме минали. Тоест трябва да събереш минимум 12, общо има 30 вътре. Мали, тук са прецака. Тоест не знам дали съм се прецака. Баба Мия. Баба Мия, Мама Мия. Ето, турбички. турбичка. Биг Бос, той е Сем! Биг Бос! Big Boss! Come here, don't! О, мага, тя е тук при... О, не, тя е incoming. Гледай как са клати тук. Hello, everyone. При вас, при теб ли е? Гледай се, тук ще дойде. Гледай се. Мали, клати като съм си Може то. ли да те види тя? Не съм сигурен. Много тъп, много пъти е толкова сляпа, че нямам дума. А защо няма Рон? Защото още... Тя е на етажа, но не е при мен. Hello, everyone. Спря се, клати! Може би се тръгна. О, не, клати се, бе. Какво се клати ли се? Как виждаш? Ами аз имам световно погледче. Но аз не мога да видя от тия ъгли. Само... We are the champions! Тя си тръгна. Но аз не смея да изляза. Що? Сигурно съм, защото съм малко свръхли. Тук туалетните ли е? Не, слава богу, това е кабинка. Кабинка! Преди некъв се скрива е тук и тази не го е видяла. Може да се заключваш в Какво? колата. Кола Чакай! няма тук, бе. Искам да чуя какво каза. Ами казах, его и Биг Бос, той съм стои тук. Не, какво каза преди Ами малко? каза, Малко се че скрил тук. тук се скрил, зад креслото, над слепата не я видел. Или пък е тук на втория етаж имам пак едно такова подобно растение. И то веднага се скри зад него. И тя мина като слепок. Бах ти циганьора, да имах още айсове. Да имах още неща, които да ми помагат. А не да мра тук като куче, е. С храста. Ще те кръстя Джими. Да си имам другарчи. О, не, то диша като за световно. Така пъшкаме, защото тя идва. Incoming! Откъде знае, че тя е? Всичко започва да се тресе, а ти започваш... Защото тя е тука. Знаеш! I don't know, това е играта, просто. Злата Про! О, идва! Тук са трима човека, които не знаят дали са... А когато... Лели, гледай колко си сляпа, ма. Мали, толкова сляпа, че направо се побъркам. Кис! Здравейте! Всякога виждал ли си, когато се ти изплашва, натискал ли си айса да се видиш дълго? Пробвали сме се, но не се виждаме. Един път обаче ми стана и се видя малко сянка от моята. Сега ще пробваме... Ама убилите когато? Да бе, т.е. някакво ми бъгна и се показва само чело. Така, сега всички мои хорица, които гледате това видео, ще покажа трик, с който може да накарате тая да дойде с доста дълго време. Бустички. Портрети. С толкова дълго време какво? Те са ще се скрием и тя ще се покаже, няма да ни види. Да, бе. А не бе, Абе, гледай сега, аз като съм... Отиди в разваления ъгъл. Ето точно бъгнат ъгъл, ето тук, толкова прецъкана. Гледай сега. Тък. Вижда ли те?
Тя не е тук, за да ме види. Ох, аз ще играя. Аз ще ги видя. Искам да ви... Алекс, ела да видиш айс. Мали и тя ще дойде, мали. 3D. Да, бате, аз не съм виждал 3D пишка, бате. Майта. Зяпа ми за айс, да чакаме да дойде, да гледа ТВ-то, ето тук ТВ-то. Сега ще видите като се тресе, какво става. Като за световно се тресе. Сори, аз не мога да виждам момиче. Сори, тук светлината не е в... Световно се тресе. Много е малко сенситивно. Като световно се тресе. Имаш батерия? Да, бе, да, бе. Имаш какво? Тресе. Да, бе, ти не забеляза. Именно, хаби. Би, спиш ли добре? Това е български канал. Радваш ли бе? Кради. Пардиш ли бе? Защото аз знам. Антон, той не е. Опа. Хурка ли като за световно? Парди ли като за световно? Не, само се чува как се духа в прозорците. Много е гадно. Кой носи? Имаше някакво шантово, където на един коридор има светкавицки, които бласват и ти само, неки само играят и минава покрай той, изведнъж диш. И так пък. Тъпото тук е, че се вижда ръм. Как е? Един човек там снима и... Пишелен. Посредата на коридора, аз го виждам и аз... Какво казва? Нещо за където видял айс и то подминала айс и после станало шантово. Мали, какво са прицакахме? Най-тъпото ми е, когато аз започна да стоя на едно място и вече ма базе да играя. Защото не знам къде какво е. Картата. Там ще знаеш. Картата е единствената стая, която сме влизали. Тук в килера и тук в телевизора. При телевизор. Тук има легло. Можеш да спиш там. Да, бате, аз сега лягам и изведнъж айс идва и ме побутва с малкото си черво и си вика: ставай бе, трябва да играш играта. Хора, аз се разкарвам сега! Това са разкарва. Много умно. Я кажи пак. Не бе, няма нужда. Шегите стават, когато... Какво беше това? Не мога да повторя. Духа, гята. Етап. Мали! Червента. Не знам. Но аз ще чакаме ето там. Да ме изяду. Като газу. А може ли да... Ще те подмине ли ако... Да, стоиш бабата. Тя, ако така ме подмине, тя ще влезе, ще излезе, как да нема видео, аз не съм. Така ли ще направи? Наистина? Не бе, не. По принцип е тук влиза и стои на едно място. Ти трябва да стоиш и гледаш. Аз се опитах да мина покрай нея, тя в следващия момент се обърна. Ама много, аз си викам, бота пой, защото продължих доста дълго. Вече бях стигнал точно до нея. Тя стои тук, аз съм тук на ден. И аз тръгнах и мислих, че вече ще да ме видя, аз тръгнах и... Сериозно ли така става? Да. Да, вярно, може би е много тъпо, може би няма да правя следващ такъв тип световност. Нали? Ами да, ще пробваме на Слендорина, тя поне е по-страшна. Бе, какво да ти скочи нещо с отворена уста? А ще каква е историята за дето отворена устата? Като малка са и зашили устата и тя не може да се отвори. И сега някакси е зацепила толкова. Бате, тя дори не е слязла на тази. Ама чуй, разходи си някаква по-готина игра. Например, като Майнкрафт. Бъгна ми на двата неща. Свали си някой не страшна игра. Хората искат ми не страшна. Нали хора? Пишете в коментарите. Само за момент. Сега, тук и сега искам да кажа за Clash of Clans, не съм в същия клан. Вече съм в един руски клан. И боса Проц, моля те, пиши какъв ти е клан, защото не можах да ти го намеря. И направо ми става жал, ще ми да нетваш Ког Райдери, ама не става и така. Какъв ти е кланал? Беше Д. Антоновци. Майкъл БГ Про е много досаден клан. Тоест с един клан и два профила, които са хипер
Хипер малки. И не знам вече кое интро да използвам. Защото те ми предложиха 2 интрота. Аз направих клип за 2 интрота. Ама как си ги правиш? Как ти ги правиш от им? Ами аз ги тегля от интернет. Имам една програма за тегляне от YouTube. И си тегля там, а не ги за... Това е видео, видео. Моля? Това е видео и не е от YouTube. Не е като YouTube. Това е просто нещо такова. На мен ми е SnapTube. Или нещо много. Чувате всички звуци, но не е това, което искам. Да се разкарам от тази игра, защото вече ми писна. Така, хора, всички, които гледате това видео, не го качвай. Ще го кача. Само за да разбера. Това са 3-те игри, които имам. Други, ама с интернет. Може ли да игра на Clash of Clans? Clash of Clans. А коя е другата, която имаш? Mobile Legends, Clash Royale, Clash of Clans и Ice. Clash of Royale искам да играя. Да, ще ти покажа. Коя е по-готина? И двете са яки, но съм по-напреднал. Вече съм ТХ7. На Clash of Royale? Clash of Clans. Спряхме играта на Clash на Ice. Тази! Дай да пробваме да ви покажем, защото завещах и видео на Clash Royale. Там няма тъхата, там само атакуваш. И си направих армия от Epic. Само атакуваш ли? Да, и не взима ти купи само ако загубиш. Това ли е? Само атакуваш? Купуваш карти, апдейтваш всички, ето има принцове. Това е краят. Не е краят. Ще продължим с Clash Royale. Сериозно, скучни игри! Все още ли? Ти си скучна. Сам съм етапа, не скучна игра. Бейсбол! Така, кажете ми на какво се снима. Ето вижте, имам вече магиосник, което е много страшно яко. Тук има такива, които няма в това Clash of Clans. Бъди с магиосника! Тук това са ми цялата атака, ползвам всичките. И е много трудно. Ще направим. И ще покажем атаки. Чакай да отворя. Вече сме арена 5. Така само. Ще ви покажа някои атаки, в които съм победил очевидно, а не в такива. Очевадно ли каза? Да. Остави си. Добре. Много тъпо. Така. Ето тъй. Не са моите атаки. Просто се бие. Добре, Също друг ще да се биеш или само мото? Всички са също други хора. Трябва ли да те намери човек или той ти го пуска? И всички се пускат. Да, намери ти много бързо. Ето, ти ако искаш да играеш. Ако не искаш, нищо не те атакува. Ако не се пуснеш бата, Атакуват ли? Много рядко, нали? Вич! И големия скин. Пеката ми е 2 на 6. Вич!
кара и 23 карти. Добре, имаме други епизоди. След 5 часа и 20 минути ще покажем, ще си купя някои от епиците. Всъщност получих и Magic Chest, той се оказа пълна идеологация, защото нищо не получих, освен два принца, които са много редки. Ще още един, за да го дейтно. Много ти ми го каза. Аре още една игра. Окей, let's battle. Диш. Пу, съм сигурен, че ще загубя. Така. Али, това е Бейби Нагет. Пуснеш 3 скелетите. За вас е това. За всички вас. Не за всички. За вас. Защото печелим кинти, а те се събират. Е забавна. Да, бе забавна е. Да съм стигнал до 5 арена за 2, 3 дни, 4, 5 ночи съм играл. Липиди. Маре. Се каза Маре. Сигурно Магаре. Марето Магаре. Ами има къп. Има къп. Бот. Showtime! Този много по-силен от мен. Този има много... Не, има изздравни се. Айде, бягай! Не е лесно да се тъпи.
свърши преди да му унищожи напълно. Последна. Или казваш. Това беше от нас, защото загубената игра. Третия път беше най-лошия късмет, който е гърна. Поне си използва късмета за втората и първата. Чакам. Явно не си използва късмета в училище. Това е гадно. Добре, пишете в коментарите. Аз си го използвам в училище. Късмета. Имам и лош късмет. Сега използвах лошия късмет. Не последния клип. Имал съм още малко. Затова загубих. Окей. Значи, пишете в коментарите какво да снимам и дано този половин час, който сигурно е пълен с досада ви харесал. Чао. Не половин час. 27 минути, почти същото.